Социалните медии промениха начина, по който хората се ангажират с каузите, в които вярват. Движения като Me Too, Fridays for Future, CSR, Be Good Today показват колко силни могат да бъдат тези платформи за обединяване на хора около една идея. Гражданите вече не се нуждаят от телевизия или вестници, за да разпространяват посланията си. Те могат да го направят директно онлайн. В същото време съществуват рискове. Невярната информация лесно се разпространява, а някои правителства или компании използват социалните мрежи, за да ограничат движението. Затова хората, участващи в граждански инициативи, трябва да използват платформите внимателно и умно и да проверяват достоверността на информацията. Наскоро в някои страни приеха закони, които ограничиха публикациите на граждани, ангажирани в движение. В отговор, гражданите трябва да намерят нови начини за разпространяване на посланията си, както онлайн, така и офлайн, спазвайки новите правила.